Ремонтът на 3-километровото трасе в град Искър е струвал на държавата около 1 милион лева, а износващият пласт асфалт няма нужните сантиметри дори наполовина. Това е част от пътя. Питам се аз това как да го премеря, че 10 сантима, дали така или така, според вас има ли ги тези сантими? Това нещо може ли да издържи 40 тонен автомобил? Буквално хората си потрошиха колите. Пътя е под всякаква критика. С шахтите има проблем. То вече не се понася. Значи през 2 месеца правят ремонти, некачествени. След 2 месеца става същото. Пак правиме нещо повърхностно за милиони. Някаква пародия на ремонт. Само за 2 седмици асфалта беше огънат. А от вибрациите и интензивния тежкотоварен трафик има и друг проблем. 90% от къщите са нацепени. Липсата на комуникация в държавата е довела до това в момента. Всички ние да страдаме. На този етап фирмата ремонтирала пътя няма да бъде санкционирана, но е задължена да поправи трасето за своя сметка. Тя ще си поеме всичките разходи по възстановяването на пътя, като първият етап беше това фрезоване, за да се премахнат коловозите, да има проходимост на пътя, тъй като граждани не можеха да си влезат в имотите заради високите коловози. Хората настояха за спешни мерки. Фирмата трябва да бъде съдена, да се спрат тези камиони, да се направи ремонт качествен, а не ремонта на ремонта всяка седмица. Протестиращите се заканиха, че ако институциите не си свършат работата, започват масови блокади.